mușteria, e nai krasivata. Ina tati, ina mama, ljubovta si nai golama.
живи разумен, ама речовен е. Să trăiesc, să te-mi jurea, obișnuiește-mi.
ručice. Taskove noge i note, moje malko slatko sam stanije. Seni se mi u rumeni, sen si meni marše. Gözleri ne bakınca, seni buldum ben karşımda. Gecenin sana çalınca, çalınca. İna ina, ina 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 ina. Kaderimsin sen benim, yaşamak güzel sebebi. Имах си аз една мечта, Бог да ме дари с дъщеря. С любов те чаках, радвах се и плаках, и днес те гледам целия ми свят държиш в ръце. И казах не, не, не забравяй, винаги до тебе, мама, и каквото и да става, аз ще съм до теб. И казах не, не, не забравяй, любовта ми е голяма, Боже, само ти пази, едичка ми е тя. Samira,
твоята усмивка, бачкам без почивка. И за твоите красиви очи сбъднах моите мечти. И за твоето красиво лице и моето сърце. За тебе Самира, за теб живея. В тебе Самира, любов намирам. За тебе Самира, за теб живея. В тебе Самира, любов намирам. За тебе Самира, за теб живея. В тебе Самира, любов намирам. За тебе Самира, за теб живея. В тебе Самира, любов намирам. Studio Onyxton. Tu
вкъщи всички. Най-красивото бебе, аз обичам само тебе. Слабките ръчички, да ми пушкаш всички. И отново специални поздрави, специално за всички вас. Продължаваме с Кюченка на оркестър Мания, Седемте кралства! Yeah.
Inventer za pizbu.
После ще има и за шефката. Да. Много важно за шефката. Направете път на шефа, на шефа. И учете си от шефа, от шефа. Айде шефа, да бъде оклада по пътна. Шефа, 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 шефа. Yeah.
Мама Елена, поздрави за шефката и от Боби Казача за неговата половинка да продължава диалога. Yeah. От Боби Казача поздрави да продължава специално за най-мощната фамилия, за най-добрата фамилия в село Павловчи да продължава. Боби Казача, айде дядото! Продължаваме с Кючека, без да ти го казвам, ти трябва да ме разбереш. Точно така!
noaptea. Vorbeam azi data ne-napred, din padă hot visoco, cu ne prestava, vă darzeate. Serga pred mene ti stoiș, ai doar vă mă ucite zi. Ia velite inom, ti si sa vosam. Ako jedna zvezda si, koji ne prestavam, da drzja te. Svega pred mene ti stojiš, e garba na počite si. Da li ja primice imam, ili si samo sam? Ako jedna zvezda si, koja to nosi, ljubov i svetljina. Ne samo da bažan antirke, care pojbe! Šte se izgubja, pa bez ljubovta. No ako samo sam si, samo starim si, ne dej ne me budi. Kad pogani me i nešto se budi me, ne sam štasliv, bo ne sam ja. Specijalni pozdrav za pamata požanaci i za kuharijeta! Бях на самота, но вярваше душата, че теб те има там по света. Сега пред мене ти стоиш, не вярвам на сърцето си, да я гели не има. А е само да само са пържанаци, бе! Любов и светлина. Ако една звезда си, която носи любов и светлина, не си отивай, не дай не ме усагай, ще се изгубя пак без любовта. Но ако само съм си, само стари си, не дей не ме буди. А Бога ли ме и нещо се уви ме, да съм щастлив, поне съм я. Само за двамата пожелаци! Звезда си, която носи любов и светлина, не си отивай, не дей не ме оставяй, ще се изгубя пак без любовта. Но ако само съм си, само стари си, не дей не ме буди. Ако гали ме и нещо се боги ме, да съм щастлив, поне съм я. Благодаря ви! Живи здраве, братчета! Let's go!
Оцелая 50 точки. Успешно. Един хубав бичек. Миша. Я сама лодка. Chegando por um chama, o chama encontra ele, tu queres ter? Aê! Vira! Aê! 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 Aê!
имам още една пара. Айде, yes, man! Yes, man, yes, man, yes, man, yes, man, yes, man, yes, man. Yes, man, yes, man, yes, man, yes, man, yes, man, yes, man. Дай нещо от диджей Ливака. Аре Ливаци! Който бе? А? Който диджей? Аз съм бе. Диджей Ливака бе, ади бе. Къв толки чек бе. Аре бе. Аз ти го знам. За Ливаци. Диджей Ливака лика. Значи... Ама от това ли го пусна? Очинте.
Tatiana. Червоните, поздрави специално за гостите от Стара Загора. Продължаваме с една песничка. Поздрави казвам на цялата компания. И аз ще видите прозори и нижава сега, че ще ви весели. Поздрави специално за цялата компания с една песничка на Крисан Докана. Сега вас спасали са партияки, не говори с вас, Чорапто ти румяна ти чамонета, магнув ти чорапто те увеса моторо, камарил магу ти румя приясви, под поле мимо пробеди чати ровни. Магнув ти чорапто ти румяна ти чамонета. Сега, от Братовчеда, от Исус, парична сума от 40 лева за малката принцеса, нека да сте живи и здрави. Какво е ваше желание, Исусе? Някой хубав танц, айде! Идрис, ако може, един хубав танц за това прекрасно семейство. Продължаваме с песента на Софито. Един за друг казваме. Поздрави специално от Братовчеда, от Киро, специално за Исус. Парично само 40 лева. Поздрави специално за братовчетите, за Исус и за Киро и за тяхните прекрасни двойки, за най-готвите двойки танцуващи специално. Продължаваме сега на Софито. Един за друг казваме. И казваме на здраве на всички гости! За Киро много специално и за Исус на Братовчеда, за най-бързата кола, за Мерцедеса, за Церката специално, шест хора сми. Нашата любов е любов за винаги. Не може никой да ни разбере.
кръстиви не пораснаха. Винаги за нас остава малките деца. Първите им стъпки, детският им смях. Спомена остана нашите сърца. Весели щастливи, те пораснаха. Винаги за нас остава малките деца. Децата пораснаха. И така, сега гостите от Ноглиш, продължаваме с тях. С бате Станчо и Какаянка. Ефект Бизе. Продължаваме с тях. 50. И още 50, 100. Сто и 50. И сина ми Иван. От Мъглиш. Сина от Мъглиш Иван. И той да дава положим само от 50. Мъж и жена 150 и от синчето още 50, 200 лева. Братовчедо от Мъглиш, господин 50 лева. Братовчедо от Мъглиш, господин. И той дарява поръчна сума от 50. Какво желаете? Кечеки, гюм шапа. Гюм шапа, шапа, шапа. Ели шапа. Това ще е гъмтек. Много е старо. От 2-2 година. Беш папо. Шапа, шапа, шапа. Дяволът. Йора уампа, върба, ще така са уампа. По фарто бих изглежден азарче. Shaba shaba, bakın şu erbaba. Gül shaba shaba shaba. Сега продължаваме с гостите от Казанлък. Покажи на камерата! Покажи на камерата! Скарна Шендея, биде Баджанактам, Бери Овар.
би кюбемери на кучите и сусея. По-български го казвай! Едни златни улици за малката принцеса. Жената. И 5 точки за диджея Сенчо. Специално за тях продължаваме с пичека на Билхан Мачев. Поздрави специално за баджанаците. Продължаваме с кючека на Билхана. Айде Билхан Мачев. С кючека продължаваме. Кючека Хамар 2. Поздрави специално за баджанаците. Даряват на малката принцеса златни обици! Айде казвам лък! Продължаваме с кичека на Билхан Мачев! Thank you.
Поздрави специално от Чорбаджийката за всички играещи. Продължаваме с песента на Джан Север. Поздрави специално за всички играещи с Кючека Пара Пара. Продолжаем специально за Борисом.
Sau žene! Hajde! Специално за всички наши приятели от музикалната програма на Виджея Сенчо. Поздрави! Да сте живи и здрави! Най-голям късмет.
да благодарим много специални поздрави за Батя Рико от Казанлък. Продължаваме по него поздрав специално за всички вас. С една песничка на оркестър Чимита. За него ми се вието специално, да продължава много специално. Я шага, Рико! И две точки за диджея Сенчо, за неговата компания, за неговата фамилия, късетка да продължава. Калдът! Компанията на Рико специално за Казанлък да продължава. Кардос! Да любиш и да искам, няма да те промена. Все те искам, все те чакам, ти си моя отпечатък. За Алико Патрона специално и за компанията на Киро! Каквото правиш, това ще получиш, така е в този смят. И от Киро поздрави специално за Балдъзата! Защо съм в този ад? Thank you.
Orchestru Bizantinie Carolușchi. Orchestra România. Opera. Da. Cita la Orchestra România. Cita la care e gata, aș vrea mă stimit de lecție. Pe conan de cuchia. E cuchia, e cuchia. Секундичка и към камерата дарявайте. Пачос! Пачо! Пачо? 50 лева от Пачо. Белчо и Гила. Чакай малко да ги пусни вътре. Ате, Белчо и Гила. Белчо и Гила. Мъж и жена. 50. Калина. Калина и Бело. Не, Калина. Калина. 30 лева от Калина. Огнян. Огнян. 30 лева от Огнян. Пангарон мак, Перник. Кердомба. Алёшта. Алёшта колко даваш? Алёша. 30. Алёшта 30. Чакай. Yes, mama.
Ай да сега започваме заряването. Делео! Хакей! Хакей! 20. Андар, от Жето. От Жето. От Севчо. 20. 40 лева от Севчо. Каба зурна? Бачу ма сигарча. Расили у майку. Оригинална каба зурна. Чекай. Yes, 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 yes
zonale, ova si si ne zde. Eva če manu ženge, kere na vaši pe. Специално един хубав як кючек. На хакър ма траска. Продължаваме с даряването. Само секундичка и към камерата. Как се казваш? Китос. Кирил. Кирил дарява 50 лева. Живи здрави. А за Румна е 50 евро. 50 евро от? Леля Дуда. От Леля Дуда 50 евро. Живи здрави да сте. Минчо и Бонка, парична сума от 150, живи здрави да са. Младен,
и Лима Пърша Сумо 50. Живи и здрави да сте! Айде за тях продължаваме 1 милион идея. Сега, Сладун, налява на Дуда. Какво Миньо, си ти? Миньо! А ти да рендава хавта пеле! Миньо! Айде, айде! Айде, айде! Айде, айде! Айде, да рендавам как е нашавно. Вичека сали ризачка. Айде да е Оранто, само секундичка диджея. 50 лева от... От Братовчедо, от Митко 50. От Братовчедо, от Митко 50. И продължаваме. И още 50-100. Друг някой ще дарява ли? После. Значи Аман Чо Аман Асен, приятел. От Асен Чо, от приятела. Пършно съм от... 20 лева. Живи и здрави. Един кючек за слушалът. Продължаваме с следващите. Айде, кой ще дарява, кой е наред? Леля Гопа. Леля Гопа. 20. Нова Милон камера е. 70. Живи и здрави да сте.
И сега продължаваме с майката. И от майката още 50 лева. Живи, здрави! Какво да бъде за вас? Какво желаете? Романо, Романо! Кучека! Искам да благословя малкото семейство, да бъдем благодарени на Бог за тази голяма награда, където тя е дълго очаквана. Благодарим ви, Лелео, за тази голяма награда, където ни дадах Даниелка. Благодаря ви, Лелео, живи, здрави, да сте бъдете благословени и все така да се обичате и да бъдете щастливи. Ще търсим сега Даниел, Даниел ще търсим, Даниел. Може би го сак, сак, ес, ес. Това е кешека на Дино, кешека поличка. Кой задаряване? Камери не за Петър Мило. Камерата са. Сега Сабрина и Кирчо. 60 лева. Банко, чакайте само секунду. Гопито и Бонка, пръща са моят 50. Сега продължаваме с бабата, мама Мирка. 30 лева от мама Мирка. Какво желаете? Какво да бъде за вас? Давай следки, трябва да се. Давай, че ще трябва да пуска здраво. Давай, давай, да думка, да думка. Да думка. Thank you.
да сте. Хайде сега, продължаваме поздрави специално за вас. Ще даряваме така. Към камерата дарявайте. От Кака Гергана и от Батко Борислав. Паришно се молят наши жена 100. Живи здрави да сте. Идрис, чакай, Идрис. Ми бори кралица! Ми бори кралица! Бутлак! За Борислав Желев Хайдало! За моя матка!
stali, благодарим. Ока, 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 има още, има още. Шабаш, да коста ли как в почетки, да. А, сега, братенце, моля, да. Повикай ми Бонка с маха си да дори. Бонка с маха си на дансинга да заповяда. Дай, Валерия! Yeah.
към камерата. 50 евро. 50 евро. Дала ми Бори Галя. Нека да се живи и здрави цялото семейство. Кичек. Кичек. Кой кичек желаеш? Дум шапа шапа. Кичека марихуана, врачето ми. И спичавам за тиде, ще чу кичека марихуана, продължава оригинално. И неговата марихуана, ще чу и неговата апаратура най-добрия. Thank you.
Чичо Славе и Леля Стевка. Парично само от колко? 20? На 6! На 6 ти спадали камера! 30? 40? 50? Какво да бъде? 50! Нещо ново идрес. Към камерата играйте! Продължаваме с Альон и Дида. Пръща само от 50. Живи и здрави да сте. Какво желаете? Нещо от диджея Сенчо. Всичко е последно. От Дида и от Альон пръща само от 50 лева. Причина да продължава Гим текста с родичката. Нещо друго Идрис. Идрис Букъчек, не е само с Черна Борода, биде всеки много са. Благодарим! Живи и здрави да сте! Ей, кай кутията, че ще си какай камера! Сега продължаваме с господин. Колко? 40 лева от господин. Какво желаеш, господин? Нещо от нас. Yeah.
Od baba Katja, prišel sem vam 100. Dvesta. Pa so od babata. Baba Katja. Od baba Katja 200 leva. Produžavamo sega s djavoto. S evropejskite parički. 100 evro od Bobi Tuča. И от бабата. 200 евро. Триста евро. Четиристотин. Петстотин евро от дялото. От Боби Тъча. Айде един ключек за тях и после пак продължаваме. Само секунда. Какво желаеш, Батко? Кестела за диджея. Живи и здрави. Кралицата. Кралицата. Да бъде го пускахме. Песерите кралицата. И така. 10 точки от шефа. Финансова подкрепа за студия Сенчо. И отново специални поздрави. Казахме 500 евро. До тук да няма да са живи и здраво. Дядото и бабата. Айде продължаваме с песента Кралица. Продължаваме нагоре. 600 евро. 700. 800 евро. 900 евро. 1000 евро от дядото и от бабата са живи и здрави. 1000 евро. И още купища. Какво да бъде за вас? Какво желаете? Суто майстър. Суто майстър. Чекай майстър. Дай някакъв хубав ключек. Дай някакъв хубав ключек.
всички паунди. Айде продължаваме с песента на Саши Жокера. Два холандски паунди. Евро. Игрис. Стоп. Да се дари фанка. Коли фанка. От Коло и от фанка. 20. 30. Нещо желаеш ли? Който печек избираш, да. Айде да седна. Шотландски паунди. Поздрави специално от Боби Туча за дъщеря му Донка, което се намира в Англия, Шотландска Англия. Живи и здрави да са! Поздрави специално от тях, продължаваме с песента "А ти си кралица". Thank you.
Живи и здрави да сте всички. Как ще ухарим? Много ми помогна. Няма нищо.